Съществува една фраза, която детето чака всеки ден, но вие никога не я произнасяте и това разваля неговия живот. И не, това не е "аз те обичам", "аз се гордея с тебе" и даже "ти си супер". Тези фрази са важни, но вашето дете чака нещо друго. То очаква от вас това, което ще докаже, че вие го виждате, че го забелязвате, че забелязвате неговия труд и старание. Като педагог и психолог съм питала много деца, кои думи биха те направили щастлив. И знаете ли какво ми отговарят те? Фразата, която всяко дете иска да чуе от своя родител е: "Аз виждам и оценявам как ти се стараеш". Всеки ден децата чуват от родителите си: "Събери си вещите, обери си стаята, подреди си чантата, напиши си домашното", което означава: ти си недостатъчно добър. Всяка вечер децата заспиват с надеждата, че може би утре родителят ще каже, че оценява труда на детето. Но това не се случва често пъти, за съжаление. Подрастващите постоянно слушат около себе си: "Ти си недостатъчно добър. Стани друг. Такъв аз не те приемам". А вълшебното изречение е: "Аз виждам как ти се стараеш много". Не "старай се повече", а "аз виждам как ти се стараеш много". Даже ако няма резултат, даже ако има двойки, даже ако е бардак в стаята, казвайте на своето дете: "Аз виждам, че ти се стараеш". Детето, както всеки един от нас, се бори всеки ден с неговите хормони, с стреса, с училището, със своите проблеми, които има в живота си. И на него му се струва, че никой не забелязва неговата борба. А тази фраза "аз оценявам твоя труд и твоето старание" показва, че той не се бори сам, че вие го подкрепите и че не е единствен, а сте много хора, които го подкрепяте. Не е трудно да казвате: "Аз виждам как се стараеш с математиката. Аз виждам твоите усилия да оправиш стаята си. Аз виждам как се стараеш да бъдеш добър в часа по музика". И погледнете неговата реакция. Децата толкова много чакат да бъдат оценени. Да оцените старанието им.